като жени се притесняваме много от ненужното окосмяване по нашето лице. Добре е да знаем, че лазерната епилация може да ни помогне да се отървем от него завинаги, без да се притесняваме, че това ще засегне нежната кожа на лицето и ще доведе до изгаряния, зачервявания или някакви други проблеми. Тъй като лазера действа на принципа на провежданата светлина, стигаща до фоликула, разрушавайки го, без да засяга околната кожа. Това, което трябва да знаете преди процедура по лицето е, че поне 20 дена преди процедура вие не трябва да правите кола маска, не трябва да бръснете лицето си или не трябва да го скубете. Единственото, което може да използвате е ножичка, леко да скъсите косъма. След като дойдете при нас, ние ще извършим всичко друго при процедурата.